помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за упокоение душите на починалите Божии ръби, паднали за вярата и освобождението на нашето Отечество. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Тебе, Христе Божо, упование наше, слава Тебе, слава на Отца и Сини Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Ами, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И за христолюбивото наше воинство, Господу се помолим, Господи, помилуй, за този град, за всеки град, цяло и страна, и уния, които с вяра живеят тях на Господа, се помолим, Господи, помилуй, за добротворен въздух, за изобили на земните плодове и за мирни времена, Господа се помолим, по молитвите на всички святи, Господи Исус и Христе, Боже наш, помилуй нас, амин, амин, амин. Живи и здрави да сме, след като отправихме молитва, Бог да упокои душите на починалите, тези, които не пожалиха живота си за Отечество, за Родина, за своите близки, и всички ние отправихме молитва, Бог да упокои душите. След това отправихме благодарствена молитва за Бога, за това, което ни дарява, това, което просиме и Той ни дава в изобилие на нас, на нашите близки, на целият православен свят. Амин. Живи и здрави да сме, да си спомняме за корените, да си спомняме за тези благодарения, на които имаме това, което е сега, и да живеем така, както Бог и Святата православна църква ни учи, за да се удостоим и с Божиите блага. Амин. Живи и здрави всички, честит празник. Thank you.